Томаш не добива с Витоша. Мнението ми първо да чуем за мача, господин Томаш. Не, то ще го разделя на две. Мисля, че през първо полувреме бяхме отбора, който така контролираше нещата, създавахме ситуации. Лошото, че не успяхме да вкараме гол. Но през второ полувреме не знам какво се получи, не можах да познаем отбора. Пак притежавахме топката, пак се опитвахме, но безидейно, безхарактерно. С много глупави индивидуални грешки, без липса на самочувствие и имах чувство, че по едно време има някаква апатия. Това за мен е безотговорност и много съм разочарован. Като футбол опитваха, но без самочувствие няма как да се получи. Разочарован съм страшно, неприятна загуба за нашия отбор. Но може да не отрази. Публиката също е много разочарована, иска вашата оставка. Какъв е вашия отбор? Публиката е нормално да иска моята оставка, защото няма резултати. Но моята оставка може да поискат ръководството и спортния директор. Това ми е моят отговор. Той каза, използва дума като бездуше. С футболистите успяхте ли да смените някоя дума? Кое е тяхното обяснение? Ако сменя сега дума, ще бъда много краен и искам да се успокоя, да осмисля някои неща, за да не каже човек под напрежение някоя глупост. Защо си стигнал там Беро от претендент за Европа? Сега е вече много по-близо до 6-то място, отколкото третото. На какво дължите този спад през пролета? Може би на късата скамейка, както говори целият град, предполагам, знаете. Вижте, града винаги може да говори, той ще си говори. Независимо дали съм аз или някой друг. На какво се дължи? Мога да се говори много. Дължи се първо, че не изляваха 5-6 човека основни. Контузени. Продадохме. Няма какво да се залъгаме. Това е. Нямаме на този етап достойните заместници. Опитваме по един и същи начин. Както и преди, така и сега. Възприел съм този начин на работа, вярвам в този начин на работа, че трябва да бъдеш водещ отбор, защото няма какво залъгваме, не бяхме водещ отбор. Другият отбор дойде и си постигната, за което беше дошъл. Но аз не го разбирам този начин. Така че работим. Искам да кажа също, че липса на класа в някои ситуации. Защото когато загубиш увереност в себе си, губиш в колегата и влизаш в една спирала. Така че мога да си говорим много. Да, на база на това, което постигнахме миналата година и на селекцията лятото, се постави цел, която подсъзнателно може би някои футболисти нямат, да се изразя по-меко, нямат топки да носят. Ако ме разбирате, какво искам да кажа. Като нямат топки, какво правят Беро тогава? Това е проблема. Това е проблема. Добре, господин. Няма да.